слагаш питката? Ай, иди там да вземеш. Вземи си нещо. Невенче, иди там. Не, явиш тук. Явиш какво има там? Ела да си вземеш. Ела да си вземеш нещо. Иди да вземеш нещо. Айде. Ей, как не? Ела да си вземеш нещо. Айде. Айде. Айде отиди да... Айде, ела да вземеш. Катаджия. Добре, се ориентира. Това не го иска, май. Хубаво ли е това? И това ли ще... Художник ще ставаш явно. Да. Да, щом взе четката и молива художник. Това на кой е? На кака е? Ти сега разтрепваш ли? А това какво е? Това е кака. Аз не се ям, бе. Всичко е кака. Айде. Всичко е кака ти тук. Кажи истината е там. Значи Айде, какво дай. е взела наистина Ето ти сега? едно парченце, айде потичите малко да може да тича. Айде. Проблеми няма в тича. Ама сега кое взе за последно? Моля ви те малко. Значи тя се прегледа топла. Аз това така му се малко да се стига. Браво, Невенче, браво! Айде, пляскайте. Браво! Пляскайте всички. Какво искаш ти? Да папкаш? Пляскайте, де. Айде, браво! Къде са кръчетата? Троп с кръчета. Пляскайте, бе. Ще стане катаджия. Браво! Който първо взе това, ще стане катаджия. Как ще папкаш ли? Това първо взе. Къде са ти кръчета? Прегледа Я се. стигни кръчето. Дигни кръчето. Браво! А на Елица Браво. правихте ли? Да. Браво! Айде пак. Сега нареждаме нещата, Елица ще вземе. Нали сме правили просто по. Пак ще направиме. Невенче, Дай пееш ме. песнички. Я изпей за зайченцето бяло. Ела сега, Ели. Мама. Така, отиди там. Зайченце. Ели, иди тук. Ще изпей си за зайченцето бяло. Айде да изпееш за зайченцето бяло. Отиди си за мен. Айде. Зайченцето. Айде да Елица прави. Ще стане катаджия. Аз сипам. И аз съм първо ще победя. Браво! Как го ли? Да. Аз взех толкова. Да. Лело взех. Тя е Може катаджия. дизайнер да стане, може. Лело, Елица стана катаджинка. Аз, Футболист. да. Браво, Невенче, браво! Голямо момиченце празна. Айде, били. Питка да я прогледа. Топла и тя. Ще я прегледа. Нищо. Бе, стига, бе, снимам в момента. Така, тич. Тия да тичат двете да не ни пада Айде моличка. как? И Невена да... И Невенче, браво! Тича, силно да тича. Браво! Браво, много момиче. Много силно тича. Идвай. Ей. Си пил. А тя Елица какво е взела тогава? Първо елката, после слушалка. Какво? Елката и после слушалка. Аз съм взела клещи. Ще правим по-си водопровод. Идва водопроводчика, идва! Какъв проблем имате, моля? Ами не бе. Аз... Айде, искаме това. Айде, Ели, помогни на Леля. Ели, помогни на Леля. Не, бе.
Айде да изпееш песничка. Невенче, оди спеме песен. Айде, с кака или кака идва да пеете песен. Айде. Коя песечка? Иди си дошли там. За зайченцето бяло искаш ли да спееш? За зайченцето бяло не знае песен. И после ни... Айде. Зайченцето бяло, цял ден си играло в близката горичка с една сърничка. В близката горичка с една сърничка. Вече се стъмнило, слънцето се скрило, зайчето разбрало, че е закъсняло. Зайчето разбрало, че е закъсняло. Къде е? Тръгнало да плаче. Махни на